принцип се занимавам с бизнес развитие на дигитални мрежи и дигитален маркетинг. Имам консултантска агенция и съм временно изпълняващ две директорски длъжности в големи български компании, като всъщност това, което е забавно, част от които съм или в началото, или когато има проблем. Може да се каже, че това, с което се занимаваме, да се спомняват. Някой да ми даде дистанционно? Сега си намеря и записките. Мислиш, че става страхотно. Това е предимството на новите технологии, че в джоба ти се локват. Аз съм тук, за да говоря как дигитални технологии променят хората, като това не означава само младите и старите, това на практика означава всички. Почва да става мисъл. През всички тези години, това, което ви казах, реално аз съм се занимавал с това да продавам промяна. Нали, като дигитални технологии до ден днешен продължават някои хора да ги наричат новите медии, новите поведения и така нататък. През тези години съм се сблъскал с какво ли не като отношение. Нали, като сега, например, 2000-та година вестниците в България обявиха, че интернет рекламата умира. Тогава имаше много проучване, например, как се възприема интернет или поне какъв е образът, който медиите налагат на интернет. И имаше три опорни точки, които седяха във възприятията на хората. Порнография, хакери и сигурност. Сега междувременно интернет стана, нали, това, което знаете, че днес е нещо, без което не можем всяко едно отношение, но аз още тогава осъзнах, че всяка промяна има своите врагове. Нали, като под врагове, това не са само старите бизнеси, това са много хора, които просто по една или друга причина не желаят да се случи промяната или не разбират. Конкретният повод да съм тук беше една иначе много приятно написана статия, която като цяло обясняваше, че малите са зле. Сега, ако погледнем назад, ние ще намерим супер много такива статии. Нали, и те в общи линии казват едно и също. Нали, по закон, един от лошите интернет. Нали, сега като интернет, всъщност интернет вече някаква доста умрява дума. Но като цяло интернет е винаги причина. Сега, например, губят способността си за съсредоточаване. И това е заради интернет. Нали, те са свикнали да цъкат от страничка на страничка, губят си времето с игри и всякакви такива работи, в резултат на което се е появило едно супер деградирало поколение. И дето се вика, нещо трябва да се направи, например да се засили образованието и да се сложат матури. Сега като цяло, обикновено младите, нали, това случва, защото те не правят това, което възрастните очакват от тях. Нали, това, което аз днес искам да направя, да ви покажа как тези предразсъдъци, всъщност пред тях, нали, това, което седи, са едни неразбрани плюсове и едни неща, които малко или много всички от нас, независимо млади или стари, сме се изправили и ги освояваме лека по лека. Сега, аз лично съм абсолютно убеден, че нали, поколението никой не е вързан за поколението си. Сега като цяло поколението това е споделени предпоставки и са някакъв споделен опит. Но няма абсолютно никаква причина вие да останете в опита, в който сте. Целият опит на света е на ваше разположение. Сега разбира се, не може да имате целия. Но нали, да остане в рамките на опит на своето поколение и да настояваме до край, че това е края на цивилизацията, на мен някакси ми се струва неестествено. Нали, този мой оптимизъм по принцип касае всяка промяна, включително кризата в момента. Аз продължавам да бъда много оптимистично настроен, че тя е свързана с една много сериозна промяна в фундаментите на бизнеса и на обществото. Нали, сега може би е много оптимистично, но може би това са болезните стъпки към sustainability, към устойчивост, нали, за които ние поне в Горичка от доста отдавна се борим. Така звучи много патетично, но бихме се радвали да наблюдаваме като промяна. Сега като си говорим за младите, нали, принципно вие може да намерите много описания. Те са поколения, Net Generation, Y Generation и така до, нали, не толкова младите, Hip Generation. Примерно Wikipedia е прекрасен източник и между другото, ако реферирам към презентацията на Алек, е пример за non-profit бизнес, който изкарва много кинти и има много голямо влияние. Има няколко неща, които са предпоставки на това поколение. Един от начините, по който ги наричат, това са Digital Natives. Digital Natives, защото те са отрасли с дигитални технологии, така както ние сме отрасли, примерно с телевизията. Има горе-долу 6 неща, които упорстват в описанието на новото поколение. Едното е, че те са перманентно включени онлайн.
Тоест, това е една перманентна комуникация, дали по GSM, дали по месенджери и така нататък, но има перманентна включеност към някакви дигитални медии, към много важно peer-to-peer, тоест това е комуникацията между хората. Другото важно е, че това е real-time. Някакси в времената при дигиталните технологии нещата не бяха чак толкова real-time. Имаше някакви моменти, в които може да си поемеш дъх, да изгледаш, да отидеш в провинцията и нещо от този сорт. Сега като цяло това не съществува. И разбира се, много хора възприемат към стресовата гледна точка, но ако това е native поведение за теб, този проблем не е проблем, това е просто ситуация. Digital, това е ясно. Нещата, нали, например, имаше създател на Киберпънк, има един много Walking Love. Разликата между нас и нашите деца е, че те няма да правят разлика между реално и виртуално. Горе-долу, нали, това е, аз се спомням времената, когато имаше такива лафове, абе не можеш да му пратиш имейл, вие трябва да се чуете по телефона и си стиснете ръката. Това с имейла не е окей. В момента, нали, това, което ни предстои като диджитал с old материалите и всички тия нови неща, нали, първо ще ни изумява, ние въобще не сме стигнали до дъното на това, което ни предстои. Но разликата между аналогово и диджитал вече отдавна изчезна, разбира се в някакви детайли, след като, например, плочата винаги ще звучи по-добре от MP3-ката, но като цяло ние сме total digital по отношение на потреблението. И глобално, знаем, че вече ние сме живеем в един глобален свят. Аз спомням, когато бях студент, при Европейския съюз наливаше някакви фантастични пари в интеграция. И трябваше да ходим примерно в Сърбия, за да се интегрираме. Значи не се интегрираме с лоу-кост билети и с интернет. И цялата тази интеграция някакси се случи без така за изненада на Европейския съюз малко в гърба. Така. Сега да почнем едно по едно с тези заблуди. Аз последния месец много се забавлявам с един български ап. Значи то е български, мисля, че са правили фичове от България. То е пъзъл. Значи много хора обичат пъзълите. Като пъзълите, нали знаете, сядаш, подреждаш, почваш, гледаш парчето на светлина, наместваш, спираш, отиваш да пиеш кафе и така нататък. Това е видео пъзъл. Значи шокът е пълен, всъщност забавната част, когато гледаш някой, който не е виждал видеопъзъл и има така един абсолютен ступор в рамките на 3-4 минути, освен ако не е дете. Значи едно хлапе, ай тия пъзели ги фана и подари 15 клипа за 0 врага. Какво е готиното на това? Това е просто една метафора за това как са променили нещата. Аз честно да ви кажа, се чувствам така, откакто работя в дигиталната индустрия, през цялото време сме в един видеопъзъл. Нещата се променят супер бързо, много рядко имаш, как да кажа, времето да мислиш в дългосрочен план и така нататък и така нататък. Да, на практика една се налага през цялото време с мултитаскинг и много бързо да шифтваме от една задача на друга задача. Сега много е забавно, че това се шифтваме от една задача на друга задача се проговаря като недостатък. Значи малките хора са загубили способността си да се съсредоточават. Вау! Тоест с един вид те не могат да седнат и 4 часа да слушат как някакъв глупак им говори глупости отпред. Нали, това е. А същевременно неспособността на възрастните бързо да превключват една тема на друга. Нали, бързо да взимат решения, неща, които се възпитават с дигиталните технологии и с игрите. Нали, това очевидно не е проблем. Решаване на това е краткосрочен период на съсредоточаване. Това е един страхотен апгрейд, който мисля, че поне на мен ми помага всеки ден. Какво друго нямаме? Така, това е една от най-великите промени последните 10 години. Аз така бях неволен свидетел и много готин разговор между две баби. И едната баба обяснява на другата. Става дума за внучката. И аз се питам, кога е роден Левски? И тя, значи, какво направи? Отиде в интернет и провери. И аз си забраних. Не може така, то не е толкова лесно. Значи това е реален разговор, да съм си измислил. Наистина, едно време информацията беше трудно. За да натрупаш информация, трябва да имаш образование, трябва да ходиш в библиотека, трябва да имаш 18 години, за да видят карта и такъв тип неща. Докато сега имаме тотален достъп до информация във всеки един момент. Значи аз съм развил отвратителния навик да нещо като ми трябва метално да вадя телефон и да го проверявам. Нали, това беше един от коментарите от една туристическа агенция, че хората вече са почнали не да проучват преди да отидат на място, като отидат на място, вадят телефон и проучват. Така, сега паралелно на това вървят още две интересни неща. Има децентрализация на информацията. Едно време информацията беше като в казармата. Тя беше в университета, в училището, в държавното незнание, докато сега вие можете да намерите навсякъде. Това естествено води до диверсификация на авторитетите. Нали, ако едно време беше академикът е бил авторитет, днес това не е сигурно. Значи, да, то авторитет някъде, но в крайна сметка всеки е свободен сам да избира авторитетите по свои собствени пътища. И разбира се, разпадане на йерархиите. Да, аз примерно като кажа, че съм някъде директор, винаги ме напушва на смях, защото спомням си едно време директора колко иерархично нещо беше. Днес точно иерархията някакси не е нещо, което помага.
Промяната на информацията като цяло, примерно едно от любимите неща на миналото, цялото и най-важното. Не знам, само се замислете колко хора са свикнали да мислят в цялото и най-важното. Какво е цялото? Да знаеш всичко и да можеш да разбираш кое е най-важното. Това за мен е абсурд. Значи в момента не можеш да знаеш цялото, намираш това, което ти трябва, а най-важното винаги е различно. Така, това е едно от най-трудните за разбиране неща. Много често HR-ите са супер втрещени и казват, младите са меркантилни. Нали, това също може да прочетете и в статиите, как младите са супер меркантилни, ориентирани към комерс, гледат марки и всякакви такива работи. Всъщност това са мечтите на старото поколение. Нали, старото поколение беше меркантилно, то откри меркантилизма. Значи това му беше спестено едно време и сега с огромно удоволствие го открихме. За младите това е преди всичко фокус върху преживяването. Значи там няма този фокус върху притежаването на вещта като вещ, нито пък статус, на какво бюро си, с какъв костюм си и така нататък. Всичко това е експириенс. И тук и сега. Значи тук и сега по принцип всеки коучър или психолог ще ви каже, че едно от най-трудните неща е да се изгради отношение към тук и сега. И между другото в религиите, включително в християнството, бях супер шокиран преди някъде около година, реално на практика във всички стари религии тук и сега е най-трудно постижимото състояние. Та, при хлапетата определено тук и сега. Там критиките ще прочетем, че те не разбират бъдещето, то си извинявайте, не разбират миналото, не го уважават, не го познават, не знаят кой са ученици. Нито пък са ориентирани към бъдещето. Нали, ние бяхме ориентирани към бъдещето доста време и цялото това нещо доведе до супер нова фрустрация, с загуба на чувствителност към емоции и така нататък. Ориентацията към тук сега, за мен това е най-трудното нещо, аз още се боря да го постигна, ело. Така. И накрая, защото времето свършва, всички тези неща за промяната, аз пак се върна на това, че никой не е затворен в поколението си. На практика, да мислиш поколение, това нека поставим на маркетолозите, като си правят рекламите, и на културолозите. Но когато говорим за собствен си избор, нали, някакси промяната, това да чуваме новите неща е много важно. Това не означава, че ние сме длъжни да ги следваме. В смисъл, примерно, окей, има някаква младежка музика, която и ви кефи, но за мен има, примерно, три неща, които са азки важни, когато се сблъскваме с промяната. Неща, които ни позволяват да вземем това, което е добре за нас, да пуснем промяната да мине през нас и да ни помогне. Значи първото любопитство също привързване. Обикновено при промяна хората реагират супер странно. Естественото състояние е страх. Нали, ти точно си стабилизирал нещата и извънш нещо се промени и трябва почваш на ново. Така, на това нещо реагират с привързване. Например, окей, Фейсбук е лош, не е като да се виждаме по седенките да си говорим. И ти, вместо да проявиш любопитство към новото, просто се затваряш в това, което познаваш и почваш да го отричаш. А на практика това са две допълващи неща. Едното надгражда другото, то не го отменя. Нали, всички, как да кажа, проучвания за медиа консумация и за поведение на хората. Нали, показват, че диджитала, Фейсбук и така нататък само увеличават медиа консумацията, не свиват, увеличават броя на информация, с която се работи и увеличават комуникацията между хората. Нали, Фейсбук не е убил социалните контакти, нито Twitter го е направил. На практика това е още едно ниво, в което експанзирате и се реализирате. За разбиране срещу осъждане, това е другото, значи първа реакция след привързването и осъждане. Това не е добро, защото. Добре, окей, ама ти няма как да го разбереш без да си сподели от този опит. Например, как можеш да обясниш, че електронната музика е гадна, ако не си бил на парти с електронна музика? Тоест, това е несподелен експириенс, който ти на практика не можеш да оцениш. Единственият начин е да го приемеш, евентуално си да го опиташ да го разбереш и проче. Сега за приемането и противопоставането тук най-любимият пример е чалгата. Сега чалгата, окей, може и се противопоставяме, но много, за мен винаги е било по-интересно да приема нещата. Значи, промяната в много неща е свързана с това да ги приемем. На практика цялата агресия, нали, която ние слагаме срещу някои неща, понякога води до това хората да се вкопчат в тях. Цялата тази атака срещу чалгата, вместо да си развива примерно някаква, нали, който иска там да си прави каквото си иска, нали, води до едно втвърдяване и естествено на практика има точно обратния на желание от, как да кажа, от атакуващите ефект. И мисля, че с това свърших. И съм готов за вашите въпроси. Искам да ти кажа, че тази сутрин около 8 без 10 влязах в Википедия, за да проверя нещо. И горе